купи си грешенайте, мама му Да, стара. знаете, аз съм геймър с лич. Да знаете, той е нуб. Ти ми я изчепа яко. Съди го казах по-силно, бе. Не е като такова. Не. Да знаеш, Румен, че пай не го качва. Нали знаеш, че аз също снимам и си го кача? Така ли? Не бе. Шлаги малко. Вървиме с 20 FPS. Добре. Аз съм с 19 FPS и снимам. Представям си какъв ти е комп. Не, искам да имам револт в момента. Що? Аз в момента съм чист. Доцева. Няма левонг. Трябва да взел револт. Няма ли да помогнете? Не, еби се. Аре, идвам. Идвам само защото съм добър. Само защото е Защото съм малко гаден. Защото са добър и гаден. Пък ти вземаш юните на танк. Мале. Аз, виж ли те ми, това, Да. обърках се, Аз. обърках се точно тайка на деба. Пантеона Ада там, бе. Да. По-късно е танк. От началото не е танк. Волибера, вижте, волибера, Много получава... не ти откачва в интернет това клипче. Мите специално за тебе ще окача. Ари, почвай, Анди! Не бой се, бе. Хала, как чака ние да го почнем? Да, Алесандра е опасен ком. Ай, Чик, за мене. Какво? Мене. Ето, викал. Това са сапана. Много тъпа. Бойто спа от късания. Тия топчета купят та. Да имаме топчета. Дай да си про! Манига, манига! Нига, манига, ма! Ти играй срещу Луция. И аз как да имаме и с 60 кил. Че игра с 15 FPS, леко става в оба фащане. Мене. То и аз съм шок. На кейта Та е много опасна. С басика така би повече да ви колко сме ги. Та опасна. Опасна. Сундрата... човек, някаква птица тук се качила на дървото пред блока и постоянно чи как почне. Точно така. Точно така е към птицата, йо. Точно така е някаква такава. Някой така се вика чи. Да има умралата купина. Вика, това е само за Иво. Мите, това нямаше смисъл. Да! Вика, това е само за Иви. Да! Аз имам пари, ета. Кой имал? Има пари. А, боже. Плаща. Километри. Може, дай да изрежеш някои моменти. Нямаш грижи. Но... Само Дубъл кил. някой. Мако, аз може и да го кача това, аз не съм казал, че няма да го качвам. Ти каза. Изрежи някои моменти. Аз ще изрязам моменти. Кои? Някъде където са фейлваме, като са най-големите... Кой ме джунглер, само да попитам? Анди. Знаех, че така стане. Кой е? Ви... Техната motherfucking джунгла. Не, изразвай. Да. Как да убивате иска да Ко той пак съвсем да не умее ли? Да. Това ставаше Ам цяла си в игра. HD, такова, изразва моменти. Да, но вижда скоро 0.15. Идвам. Аз съм мъртъв. Пътнах стъклата. Но там Ми да ти е загубен. За кой?
Мечката Ще сега разбереш като се по-късно. дръпне. Като ти хакни с улта си 1000, после ще питаш. Направо 15. Ако ми дойде някой да ми помогне, аз ще загубя. Аз искам араки. Отивай ботлейн, Invisible, аз се справя топа. Invisible. Отивай Качай ботлейн. го, плиз, качай го. Аз ще го кача с по... Ало, играете ли бе? Да, и Снимаме. Снимам. Добре. Охо, Анди, Аз съм Shit. да срещу бъда. това няма да можеш. СС. то сме съгласни. И от мен SS. Мите Има чудесно. премейт ли сте? Кой? Да. Щирима Мите манията е... Я, Някой ако дойде да гамне, аз губя. Аз идвам. Добре, ти не си лядаки. Той Алакери, ама води бирката срещу Аха. него. Ама аз не обичам араки лода. Той е най-тъпата лода в... Такова, аз искам да си силна. Суките араките, ама... Аз нямам Алакерта. Имам много. Анди, яла мита. Не знам защо нямаш. Добре, чакай. Какво да играеш? Алакер да играеш. Това е мое мнение. Е тъпо. Защото винаги тебе фоксват. И ако са филниш, най-малко ти казват най-големия слабак на ЕО. Кое бе? Като си Алакери, ако са филниш или изпуснеш фарми нещо и ти казват, ти си най-големия слабак ЕО, мадафака. Айде. Не е така сега. Айде, аз фидвам. Митко играе по-добре с тебе, Зео. Don't feed. Аз съм най-добре на това света. Don't feed. Какво там, мечка? Мечка. Мечка. Дева, motherfucking ми лагна. Аз не знам как играеш това в компютър. Компютър от 2008, брат, един път не съм го сменил. Значи къде да идвам? Не идвай топ, аз се справям. Я, ми- Това е най-готино. Араки е най-тъпата лода. За кой не играе сапорт? Що те още по-шибани? Най-шибаните лоди, араки... Виж бе, виж бе, то сте на две адакирито. Motherfucker. То оставаше да не го. Усетих. Добре ми те сега закосвам те, ти къде е фермата? С удоволствие. Хай чо, fucking гей. Давай, няма мана. Чога ти? Да, ама няма ми. Това е си умен, да спуснеш, ще трябва да беквам. Това е да смилка тем. Анди, играе с Лиси, не вика, няма мана. Така ля? Така ли не че, Анди? Аз не чух. Не ме вика, такова. Няма мана и не можа да се пусне. Това ли кажа? Няма пара, бе. Аз чух мана. Айде те! Нищо не чух. Гътна. Да, баси бруталната е тази Синдра. Синдра опасна. Не подценявайте мета чемпионите. Мите... Ето, че е бил. Яба! Те мета дет никой не ги играе. Факи! Почти никой. Тя ще да отрепя. Аз ти казвам, бах ти мощня съм. Сигурно. Сундра, когато я пуснаха, я играха, нали, 2-3 дена, само не игра. Омръзна и спряха. Рядко се вижда Сундра в игра. Лихото е чече. Чо, тапанара е някъде тука. Анди Дибот. Ало, рядко се виждаш, отидам на 5 Анди ракета Бот. и в Да, беше. 6 пъти ще я видя, макар че са 5 ракета. Чезай оттам, бе! Ай ти си нозле. А там няма никой на бот. Аз топа се справя, но едно съм. Сега да бъда... Motherfucker, ако не беше чо... Тапанара. Колко си? Па... Айде с някой да се сменим. Вече Цезаря не можеш. Да, най-тъпия шампион.
Хомо дръжим, Да, къде пасук. те линка? А, този джангъл ма Кой преследва. ти говоря? Този джангъл ма Айде ме преследва. убива. Не ми джунгла преследва нашата джунгла. Това ще е забавна игра. Да. В такъв случай се прави, бягаш. Не мога да отида и Акалито помогна. може да се справи с Сундра, ама Сундра има Рети Бул. Така ли? Не знам. Аз искам да се писам на друга линия, защото бота не тълцам. Топа не може да се фили. Идвам, Мити. Що? Топа е Леса. най-трудно да се фили, защото е трънданер. Нуп, е така. Аз искам на мида тогава. Би да още по-ретардното, защото тая има станове. Аз котика. Айде! Шит. Никакъв хел, бате. Иво! Като най-големия нъп ще откъсътне. Сигурно. Аз съм джангъл. Добре, виж, той намаза. За кого си спал хубаво, като вие го взехте? Само дете загубих майче Лейн. Румен, с кой играе, бе? Фантион. Панталейон. С Аз панталона стоям играй. бот, ма. Аз качам, взема кил. Яба, Румен. И кой е на Той Езрел си пуска ult. Аз в същия момент падам. Румен, М? кога играеш с своите панталони, бе? Отскоро. Панталон. Гледайте как гостито сега ще гът. Сигурно. Айде да скачаме. Аз съм панталон. Един път се закача, няма откачиш 5 години. Отдай ми този кил. Ти го бе. Да ти му казах късътвай. Каза. Аз това чух. Да хил махна всичкото отгоре, че ти ще да умреш. Така е. Акале. Ну, 5 петля, дай. дай Аз за Петрия. Толкова ти струва живота. Мали сме. Болен ли си, Емите? Дай скачайте. От вчера само смъркаш. Ой, играх малко баскетболно. Не спи. Уф, е ут. Аре, хепните. Ах, то как бяга. А така. Да. Да, иска бой, май. То може да го трепшнява от. Ма го има. Айде. Ека е. Бърване. Виж го, а. То стъпанар си изхаби ута. Стърнър. Няма си степна. Пасив, брат. Беше ми остава един Пасив. кил, бе. Motherfucking пасив. Пасив, ти флашна. Ама в храста го трепи. Флашна. Ама беше в храста. Дай да ти чупим кола. Та може да го спечелим. Аз не искам, брат. Той аз какво да играя? Ще те Доведи само фиднем. си фейми, това е достатъчно. Ще те фиднем, Иво, и ти ще ни кереш играта. И аба, човек, идвам. Идем ти. Като искаш кил, не тролвай. Да съм тролил. Кажи Да. само да получи към тебе. Всичко се въжи към дете. Ти вече е тролна. Аре, по Сундра. Сундра. Да искаш ли да те удари лук? Дай, ти тролеше без такъв е смисъл. Откъде, бе? Тролеше, човек. Кажи каквото. Пуска си улта към нас. Един път съм го пуснал и вече Един стъпвам. път. Този един път може да ти даде кил или нещо. Аз така да. Да, бе, да гледам какви килове знам. Синда. Гледам колко килове само знам. Ето, взе. Тихо Знам там. един и то по късмет. Късмет. Кой си дава толкова кил? Не, вие. Сигурно. Сигурно с не вие. Еми, дале. Аз го казах. Аз казах... Аз чух да казаш... Вие ми го дадете. И аз казвам сигурно. You can feel. Скачам на кола. Бягайте ми с главата. Не скачам на кого, бягайте назад. Ай, сега Motherfucker.
Аз избягах. Малко помогна, те. Кои сте А, там? добре, аз съм стана. Да я! Бойдо кът мърда. Оставете го! Защо е? Защото ти избяга на 5 хп. Бяга на 5 И после каза оставете ми. На 500, да май. Идвам, Хантарон. Аз избягах. Яба. Идвам. Моя мите е хваната. Аз съм рекална като дибо. Да, умите, давай! Убия! Не, яба, добре ми те, откъде то с демича? Но съм още... Така ли, кой не може да играе? Да отрепи един, където са двама танкери там, брат. Не стана с... Това дето си мисля. Не се прави на мен. Ей! Ти да си изчистиш топа. Отивам. Това че става има толкова килове. Вижте как се чистят миньони. Хайде. Сте вие миньони. Оцели, сънда. Да, че оцели, ама... Ето. О, аз имам за... Убийте я. Фак. Аута ли беше? О май гад! Тя е малка. Дали ще спечелим? Не се знае. Може да спече. Пах отсам. Има това ли фак? Не. Тогава фак? Идвам Иво към мене. Идвам. Идваш, ама... Много късно, човек. Аз виж къде съм. Мите, идвам. Мите, бой докато мърдат, брат. Аз съм там. Румен, ти знаеш какво са, ти си дете на сатана. Митка изчака да ги оставите на малко и сега да плати. Стигате! Мама стара. Толкова и за... Те наистина хават. Плюс Андито стоеше ей тук като най-големия гъс и Митко се биеше ей тук. Аз исках да избягам с кюто. Да, беше на Да отида да го убия. Яба! Беше на фул хапа. Да. Вижте колата! Репорта. Ако оцелят фъндата! Всякога оцелиш, браво. О май гад! Ява не. Това трябва да снимате. Аз цялата игра снимам. Ама не всички моменти. Да, ще изрязвам. Ти чуваш ли се 50 гигабайта? Да бе. Аз даже гледах улта, че как отида там. Сега да му изгира фъндата! Сега какъв е той демидж, гад си демиджа. 506 демидж. Аз си ктира тази люка мечка, сега ще избягам. Ето вижте много гъти за фъндата, не знам го. Ето това харесах и за... Той не там би тя. Времите, слони го. Скоро да солна. Чай ли сандата ще го вземе. Дръж го така, мене! Да, Добре. дано да успееш. Фъндата пак. Яба мечката. Аз се излагам панчам преди правя квадри пенти, да игра 2-5. 2-5 ли? Аз съм 7-7. 8-7. Аз съм 2-6-9-18. Ти бягаш като най-люхото нещо на света и чакаш да останеш. Те на сатаната. Митко, разви са на... Митко, спаканди, разви са на танк. Но ти гледай нещо да се вземе. Само билдвам хидрата последно и това е. Защо хидрата той? До тогава ще ми трябва. Вой, гати демиджа. Аз се снизеха! Да, аз даже нямам Там мащи. деца ще пуснах 3 пъти улта. Не 3 пъти лота. Виж го Опи, мадафака. Ай, чете вас, чете. Не форсирайте танка. Форсирайте гъзо на антисила. Докато се бия реда, аз ще ви гледам какво правите. Искаш да ти го взема? Ай, идвай бе. Бос, аз вече го взех. Айде.
Вижте какви сте. Ти пинешка, тук няма как да играеш. Ти ми да. Ми да, пак. Ти тролеше в началото и фиднахте мечката. Фиднах В началото колко? и Митко нищо не направи в началото. Пак Анди ми тръгнал на 400 минута да се прави на танк. Митко ти е виновен. Ема се печелих топ. Добре. Само Као, като той вкара чух, 1000, чух Анди на 400 минута да ми стана от танкер, той за това е загуба, аз се орендал. Като байде. Вижте, аз вече даже има и такова, да. Ти стана 400 минута танкер. Ейко. Ико. Гати Да, Димджа! да къса. Гей, танкер си така с 2 хита. Така че яш куро. Не се бойте, че го едеше сега като влезе. Сигурен да си. Свършихте ли? Не. Анди той е много. Кът нука, Санди, как да? А Санди човек, какво да играем, ме? Вие И с теб какво да играеме? Косменя, ти не можеш даже да играеш, а? Не знам, аз просто казах така. Еми аз така казвам, Го казваш. че не може да играе. Кой бе? Ранди. Тики. Чики, той се учи. Айде, Миша. Да ми се махне бана. Играй с Фидъл. Да видим кой ще му няма да може да. Според мен ти ще спука пък е още 5 левел. Сигурно. Дедми. Сега изкабихте го Алдиана. Ай, сега ако пушнем, те може и да бием. Като ми се махне бана, между другото, другия ми профил е 7 ниво. Който гледа това искам да го хейтва, искам над 10 дислайка. Ма той няма. Аз няма го качвам, защото вие са лигайте. Защото ти не знаеш как. Ние са играем, добре. Човек, ти тролна в началото и фи на мечката. Свето, искам да видиш кой са играли и кой не. Любен е 3-11, аз съм 10-17. Аз съм се играл. И имам 25 асиста. Ей. Аз съм Айде да бием, бе. Айде да ги бием тия загубеняци. Де косна, ядосахме са и уин. Това ще го кача, like the boss man. Go suck my dick, Аз цъкнах и Аз motherfucker. сега. Ей, ти въсът. Victory.